Търговско промишлена палата Благоевград успешно реализира проект «Ученето през целия живот» като средство за подобряване на заетостта и конкурентоспособността с агроним EMPLOCOMP B1.31.05 в рамките на Програма за европейско териториално сътрудничество Гърция-България 2007-2013. Проектът се реализира в партньорство между следните организации – Търговско-промишлена палата Благоевград, Търговско-промишлена палата Серес, Търговско-промишлена палата Родопи Комотини, Икономическа камера на Източна Македония Серес, Геотехническа камера Кавала, Агенция за икономическо развитие Банско, Асоциация на предприемачите Гоце Делчев, Търговско-промишлена палата Сандански 2006. Изпълнена бе главната цел – насърчаване на трансграничният регион, като се осигури регионално приближаване и подобряване на конкурентоспособността, както и стратегическите цели – повишаване привлекателността на региона чрез подобряване качеството на живот. Цел 2 – повишаване на конкурентоспособността чрез насърчаване на предприемачество, създаване на мрежа за сътрудничество и инвестиране на човешки ресурси. Инвестиция в развитието на човешките ресурси е с ясен фокус на предприемаческите умения за балансирането на устойчиво териториално развитие и намаляването на регионалните неравенства. Инструментариум за изследване на нуждите от обучение на базата на териториално разпределение. Модулни обучения на базата на резултатите от изследванията, различни според нуждите на всеки регион. Проведени бяха обучения в Благоевград, 4 обучителни модула на икономически теми по проект EMPLOCOMP. Планиране, стартиране и управление на малък и среден бизнес, управление на човешките ресурси. Търговско-промишлена палата Благоевград успешно реализира дейност 2.1.1 по проект «Ученето през целия живот» като средство за подобряване на заетостта и конкурентоспособността с агроним EMPLOCOMP B1.31.05. Проектът се съфинансира от Европейския фонд за регионално развитие по първа поканена програма за европейско териториално сътрудничество Гърция-България 2007-2013.